е била израз опълнена за лукване, интер причанява скупни цири и тоди потърпител правилности за черпането ти. Спощаване, валети по самосвоитвие Словения в това не предовара. За всяки летом са прише нови налога, нови изиви и нови цили, ки сме их последно и с велико влево пресличавали. Мировали не сме нити по устопу в Европска унија, тъй сме со енергия усмерили в председование Свето Европска унија и заведа то налога оправдан за тих. Лето 2008 е за Словенија поменило правиле народни разцвет. Включили сме се оштевилне европска и световна интеграция и така постали дел световнега система, на котором туди наш газ щее. С теми действия се обичайно похвалимо, желимо изпоставити наши резултати. У ресници, преду наш највечи успех, да сме скоро 20 лет живели в държави и в околю, где со се видели чутили добро и варно.